Бенки и лазерна епилация. Бенките са естествена част от кожата и обикновено не представляват проблем при лазерна епилация, когато се вземат подходящи предпазни мерки. За безопасността на клиента използваме бял молив, за да прикриеме плоските бенки в зоната на третиране. Това помага да се намали абсорбирането на лазерната светлина от тези области. Релефните бенки не се третират с лазер, тъй като те изискват специално внимание и избягване на директен контакт с лазерната светлина. Тази практика гарантира, че процедурата е напълно безопасна и ефективна, без риск за кожата. Ако имате бенки и планирате лазерна епилация, моята безплатна консултация ще ви осигури спокойствие и увереност в процеса, като се гарантира индивидуален подход към вашите нужди. И не забравяйте да ме последвате в Instagram за още полезна информация.